Да, доста се промених. И според мен също не е в лошия смисъл на думата. Преди не че съм била затворена, може би малко. Самочувствие нямах, да. М, Сега също нямам толкова голямо, просто ам, благодаря ти, че ме смяташ за красиво момиче. Затворена в себе си не мисля да стоя. Благодаря ти за мнението. И въпреки, че на някои хора промяната не им харесва, мен не ме интересува. Аз се харесвам такава, приятелите ми ме харесват такава. И изобщо не ме интересува анонимните мишки дали ще ми казват, че съм надута или каквато и да е, понеже не са на това мнение, както и близките ми също не са на това мнение. Това е важно.